Становището и на представителите на втората по големина политическа сила в 48-то народно събрание. Продължаваме промяната. Настимир Ананиев влиза в нашото студио. Буквално разменят местата си с Божидар Божанов. Добро утро, господин Ананиев. Добро утро. Одобрявате ли предложението на Демократична България за премахване на служебния кабинет? Вчера чухме генерал Атанас Атанасов пак по линия на бюджета. Той така предложи една крайна формулировка, премахване въобще на служебния кабинет. Как гледате вие на една такава идея? Имайки предвид, че служебният кабинет няма кой да го контролира, няма парламент обикновено, когато има служебен кабинет, а сега се оказва, че има парламент, а те не спазват закона. Като не спазва закона, каква отговорност носиш? Но нека да ви кажа нещо, което е много важно и което днес се случи. От Продължаваме промяната и Демократична България внасяме 4 законопроекта. Знаете, че ние заявихме, че ще бъдем отговорни пред българските избиратели и с втория мандат ще се опитаме да направим кабинет на малцинството. В България трябва да се носи политическа отговорност. 4 законопроекта са свързани с първо промяна в наказателно-процесуалния кодекс, където искаме да премахнем прокуратурата като посредник между полицията и съда, когато става дума за разследване и за търсене на доказателства. Знаете, в момента, например, ако искат да претърсят вашето жилище, те трябва да минат през прокурора, за да се стигне до съда. Ние предлагаме полицията директно да поиска това разрешение от съда. Всъщност няма нужда прокуратурата да бъде на всяка манджа меродия. Второто предложение, което правиме, е промяна в закона за ДАНС. Знаете, че председателите на ДАНС, на ДАТО, Държавната агенция за технически операции, на ДАР, Държавна агенция за разузнаване, също така на служба за военно разузнаване, се назначават с указ на президента. Но всъщност това е нетипична роля на президента. Ние предлагаме тези председатели да се назначават от Министерски съвет по предложение на министър-председателя. Знаете, че по Конституция за националната сигурност и за военните сили се, всъщност се грижи Министерски съвет. Така казва Конституцията. На трето място... Не реформирате самите системи, искате само промяна в избора, изпълнителната точно власт. Да... Изпълнителната власт трябва да носи политическа отговорност. Това е много важно. Законопроекти, само да много кажа, въпроси, когато има криза, трябва да се знае кой носи отговорността и тя трябва да се носи политически. На трето място... предлагаме промяна в закона за МВР. Знаете, че там също с указ на президента се назначава главния секретар. Ние предлагаме по същия начин да се назначава с по предложение на министър-председателя и се избира от Министерски съвет. И не на последно място предлагаме НСО, това е Националната служба за охрана, да мине към Министерство на отбраната, а всички висши лица, които получават охрана, да се намали тя до една година след изтичане на мандата, да се намали обхвата, разбира се, ако има някакъв риск от и заплаха за някого, няма проблем. Но тези 4 ние ги обещахме, когато казахме, че ще даваме решения и ще бъдем отговорни. И ако втория мандат дойде при нас, заедно с Демократична България, ще се опитаме да направим правителство. Между другото, внасяме с колегите. Вие внасяте толкова много законопроекти, обаче няма редовно правителство, няма и изглед за някакво мнозинство добре работещо. Но работи парламента. Ние искаме да видим кой ще застане. Знаете, че когато правиш правителство на малцинството, ти предлагаш конкретни политики, конкретни закони. И виждаш всъщност кой застава за тях. Те се правят като тест за евентуално сформиране на мнозинства. Точно така. Те са гаранция за тези, които казват, че искат България да се оправят всички кризи. Минаваме обаче на изключително важния въпрос, свързан с бюджета. Вчера с Корнелия Нинова си разменихте реплики във връзка с бюджета и обсъжданията. Какво си казахте? Вчера, между другото, удължаването на бюджета спира, замразява доходите на гражданите. Не, кажете ми какво си казахте с Корнелия, какво после ще ми обясните за позицията й. Това не е нашата позиция. Ние искаме всички български граждани да могат да получат нормални доходи. Ето, пенсионерите трябва да им се дигнат пенсиите. Минималната работна заплата трябва да се дигне. Работещите семейства с деца трябва да бъдат подкрепени. Малки и средния бизнес очаква помощта на държавата. Няма как да стане това без да има бюджет. Служебният кабинет в нарушение на закона отказва да го формира. Същия този служебен кабинет казва, ние се преборихме в известна степен с инфлацията. Тя за първи месец беше по-ниска. Цените на горивата са различни. Ще има помощи за бизнеса и отделно от това казва, че с постановление на Министерски съвет могат дори минималните доходи да се... имате предвид ПМС, модела Борисов.
И на ГЕРБ казвам, модела. Че, казвам, не, не, казвам, защото, че има варианти. Между другото, те дават и 70 лева сега за Коледа на пенсионерите. Това беше модела Борисов, който даваше на Великден. Така ли днес на Коледа? Аз вие казвате модел. Не е ли така? Вижте какво стана вчера в Българска банка за развитие. Хората, които спряха източването на банката, хората, които спряха близки до Вълка да получат 150 милиона, са махнати. Сложени са хора близки до ДПС. Лошото е, че служебният кабинет помага на партиите от прехода, обвити в икономически интереси, да си върнат заграбването на държавата. Споменавате продължаваме промяната за от слаби това заграбване. В момента те си го връщат през служебния кабинет. Важен въпрос обаче повдигнат след брифинки на партия ГЕРБ. Кога бяха назначени тези хора на ръководни позиции от страна Кирил Петков? Преди той да бъде министър на икономиката или след? Въпросът е, хората, които са назначени, се опитват да спрат разграбването на една банка. Това са вашите пари, моите пари. Спазен ли е закона, господин Ананиев? Аз мисля, че закона е спазен. Въпросът е какво се случва в момента и защо не се дига темата, която парите, които трябва да стигат до микро, малък и среден бизнес. Това са парите на малкия бизнес, стигаха до едрия бизнес, стигаха до приятелите на властта. Аз искам да ви питам, нарушени ли са нормите? Назначени са тези хора преди Кирил Петков да стане министър на икономиката? Тогава няма как да бъде назначена нормата, защото има закон. Нарушена. Няма как да бъде нарушена. Има закон, който се е спазва. Въпросът е, тук говорим за димки и за така наречените борисовки. ГЕРБ хвърлят страшно много лъжи. Само да кажа, че част от изнесената информация беше потвърдена. Министърът на иновациите и растежа в служебния кабинет Александър Пулев. Да, виждаме го потвърди, че изнесената информация го виждам, отговаря на истината. Но когато влезе в... Коя информация? Между другото, той е прекратил облигационния заем и той си го призна. Информацията, например, за хонорари на адвокати в размер на 1 милион. Той каза информацията истина, но коя част от информацията? Влезте в детайлите. Когато влезете в детайлите, ще видите, че първо синхрона между ГЕРБ и служебните министри е перфектен. Едните дигат тема, след един час министър излиза и казва да, еди какво си. Но когато влезеш в детайлите, то ние излезахме и казахме много от парите, за които става въпрос, са свързани с одит, който се изисква и който е платен на международни организации. Трябва да влезете в детайлите и вие като журналисти ви приканвам да го направите. А вие ще направите ли проверка, ако се окаже, че държавната хазна е била ощетена с милиони за хонорари на кантори и на адвокати? Те говорят за 1 милион. Кажете ми тези 150 милиона, които са дадени на приближени за Вълка. Трябва да сравняваме ли, ако едното нарушение и другото нарушение. Не, аз мога да ви кажа още по-голяма сума. 2,4 милиарда. 2,4 милиарда за незаконно строителство. Да. Раздути от ГЕРБ. Всъщност, въпросът тук е... ГЕРБ се опитва да се правят, че все едно 12 години не са управлявали. Тежкото наследство на ГЕРБ в момента е поставило държавата на колене. Всички кризи, които се случват, затова ни трябва редовно правителство. ГЕРБ искаме да видим, ще понесе ли отговорността. Ние с 67 депутата направихме правителство. Те ще направят ли правителство или ще се правят, че правят правителство? То се види съвсем скоро. Говорите за отговорност. Аз ви питам, тъй като нали сме правова законова държава, в която ако някой пристъпи правилата, би трябвало да понесе отговорност. Ако има нарушение, Кирил Петков е назначен хора преди да бъде министър на економиката. Ще има разследване. Между другото, прокуратурата веднага се самосезира за това нещо. А защо не се самосезира за разследването за парите на дадени близки до Вълка? Това може да отговори само прокуратурата. Не, защото едното е 1 милион, другото 150 милиона. Това може да отговори само прокуратурата. Тя, знаете, също пак сме такава държава, в която си има абсолютно независимост. Вие може да се обърнете. Ние не искаме да бъдем такава държава. Ние искаме да бъдем нормална европейска държава. Ето вижте сега с изборния кодекс. Между другото, защото чух предния ви гост, вие казахте, ама все пак машините остават. Машините остават, едни скъпи принтери. Знаете ли какъв проблем? Това не е решено обаче окончателно. Знаете ли какъв? Не, това е предложението на ГЕРБ. Те имат мнозинство. Между другото, закон на БСП се превърна законопроект на ГЕРБ. Но знаете ли какъв е проблема? Машинното гласуване ще е там, но машинното броене и машинния протокол изчезват. Всъщност, хора отиват и броят. Хора, които могат да бъдат притискани, които могат да бъдат изнудвани, хора, които правят грешка. И знаете ли какво още исках да ви покажа, което... Кой е виновен обаче за всичко това? Не са ли вашите доскорошни коалиционни партньори, които са ракетата носител? Те задействаха тези промени? БСП отвориха кутията на Пандора. И нека да ви кажа, техният първи законопроект по вносител се превърна в 16 параграф. Първият параграф по вносител се превърна в 16 параграфа, които са на ГЕРБ. Но
вижте, искаме това да ви покажа. Какво? Покажете това е, всъщност, и разкажете всъщност. Това е Института за развитие на публична среда. Така? Информация какво от тях. Какво показва тези графи? Това са недействителните гласове по години от 2009 до 2019. Това са всъщност на ГЕРБ, на ГЕРБ, така, да кажем, на следството. Анализа и извода. Виждате ли два големи... Да, виждаме. Това са местните избори. Какво предстои много важно следващата година? Местни избори. ГЕРБ се опитват да се задържат на власт, защото те знаят, че това минава през местната власт. Ако те загубят местната власт, ГЕРБ са чао. Вижда се, че когато има хартиена гласуване, те използват това за недействителни. Това се вижда ето от данните. Добре. Виждате стълбовете. Те се готвят за служебна победа. И искаме да кажем, че машините остават. Проблема е машинното преброяване и всъщност липсата на машинен протокол. Попитайте ги, защо да не остава машинния протокол, за да сравниме с преброяването. След минути ще бъде в нашото студио. Благодаря ви, господин Ананиев. Само едно последно нещо. Имате един QR код. Ей сега аз гласувах на него. Всеки може да гласува. BTV явно гласува машинно. Защо да не може всички да гласуват? Вие с хартийки ще ходите ли да обикаляте наоколо да събирате гласовете на хората? Благодаря ви. Да, други са целите, но да, благодаря ви. Тази сутрин продължава с новините и Ивайло Везенков.